Здравейте, дами и господа, аз съм PlayHardBeer Pro с Raven Bunny и Чупе, който го тронахме... Не го тронам, базикам се, аз съм малко прост. Така че, здравейте YouTube и това е третия епизод или втория, не знам, не помня, от Skype Trolling и Raven Bunny и Чупе са тук с мен да ми помогнат. Кажете здрасти. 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 Така. Сега ще тронем една манговка. Ще тронем едно момиче, което аз мисля, че е циганка, защото вместо да вика гадже, каза гаджи. Аз не съм расист, само казвам. Просто казвам само как тя го каза. Тя ме набира. Ама аз ще кажем не и ще добавям аз, защото аз съм добър човек. Аре бегай, ма! Моля ти. Така. Аре де! Майна ме. Чай са служа. Става ли така? Аре там ръще, дига ли? Набират ме, мама, аз няма да дигнем. Чакай. Чакай, че нещо ми лагна екрана. Извинявам се за това, дами и господа, обаче програмата, с която аз записвам, е малко бъгава и много лаги. Ако това... Ето, добавих и добре. Здравей! Здравей! Там ли си? Майка ти пуската. Ей, камеравто! Здравей! Аз не те чу... Какво? Аз не чувам. Чуваш ли някой да чува? Тя отвори. Затвори ли? Тияним. Ром! Са не викай така на човека, де! Не викай така на човека! Тя затвори. Тя е Ром. Затворила ли е? Аз не знаех. Кажи на тази котюбра да дигне. Казах и 200 пъти, поне. Ама сега не викай така, сега не викай така, де, диди. Все пак да не бъдем расисти. Мангал към ръсни. Все пак. Тя затвори. Дами и господа, това беше много бърз трол, обаче ние не се предаваме толкова лесно, така че ще добавим още малко. Ще добавим още малко сила в тази тролска... Ще правим The Big Troll. Да, това ще е Big Troll. Чай са. Тя ми затвори. Ми добави се в една дискусия с нейната кружка, как аз викам приятел. Извинявайте, ако аз не съм добър, ама... Да, Ром! Ама... Дигна ли или... Айде да направим нова дискусия. Направихме, обаче тя не е там. Нека да направим нова ли е, бе? Диди, бате. Дами и господа, отроването се уганява. Оголемява се с 6 човека. И мисля, че ще се направим да не го чуваме никой. Така че... Циганите ми пишат, ама аз ще ги игнорирам, защото съм печен човек. Добре, не, влезем в този общия разговор и добави нас да тронаме хубаво. Да. Монка. Кой е ex-sexy boy? Монка. Да. Влез ли оня общ разговор, къде са спомнят циганките и ни добави и нас там. Да ги тролиме. Добре. Чай само аз ще ползна това и ще ги такова. Добре, аз затварям. Така че, дами и господа, аз съм тук обратно и както виждате, ние сме вече в дискусията на циганите. И ние искаме да ги тролиме. Ето. Ало! Тука ли сте, ей? Ало! Тук ли? Ало! Ей! Ало! Аре, Ало? говорете, бе! Ало! Там ли сте?
Мис Сладък Каприз и Сладката. Там ли сте? Да. Какво? Абе, аре говорете бе, йо. Какво? Ама... Сладката, Кажете нещо! Кажете нещо! Не ви чувам много. Не, за къде избяга тази? Сладката! Кажи! Ето чух я! Здравей! Как си? Скоро. Какво? Какво? Тя избяга. Батък. Значи трябва да бъдем още по-нахални. Трябваше да тресме още по-нахални. Защото ние сме лайна такива малки, долни. Ние сме най-нахалните хора в света. Сигурно. Сега ще почнем да пробваме. Чакай! Да дигна и ще пуща една песен. Най-добрата песен в Самоковския съюз по четене. И дами и господа, ще завършим епизода Токио не иска да дигне. Да дигне. Дами и господа, ще завършим епизода с най-добрата песен. Ето тази. Ло-ло. Ло-ло-ло. Ло-ло-ло. Дами и господа, благодаря за гледането на нашия епизод и ще завършим епизода с четенето на чата. Корви на мършави в устата. Спайдерман. Спайдермен в устата. И, дами и господа, ние сме много благодарни за вашата подкрепа на нашите клипове и благодаря за гледане и ще се видим друг път. Кажете чао! Чао!